Как да си направим пълнени чушки с ориз? Оставям снимка на нужните продукти. Нарязвам моркова и лука на ситно. Слагам ги да се задушат, след което добавям каймата, подправките и накрая ориза. Готвя плънката за няколко минути, след което пълня чушките, оставяйки малко място отгоре. Наливам малко вода, за да не загорят, и подреждам чушките. Включвам под високо налягане за 13 минути. След като са готови, изчаквам 15 минути и отпускам налягането. Ако имате капак за запичане, може да ги запечете за около 7 минути. Водата от чушките може да използвате за застройка, но аз ги предпочитам без. Приятно хапване!